природата, маската за лице Фунда C комбинира естествени елементи и напреднала наука. С години опит в биологичните изследвания, Фунда C постигна пробив в формулирането на оптималното съотношение на копринени пептиди и полизахариди от водорасли, безпроблемно интегрирайки даровете на природата с напредналата технология, чрез полимерни биоматрици мембрани, стягаща антибръчкова маска за лице. Когато източната естетика срещне модерната биотехнология, започва революция в красотата на клетъчно ниво. Повече от 4 китайски патентовани технологии. Реконструиран биодишащ медицински мембран от копринен протеин. Автоматизираното интелигентно производство осигурява прецизност и качество. 8 авторитетни теста. Формулата е без алкохол, хормони и тежки метали. Маската комбинира функциите на тоник, лосьон, есенция, крем за очи, крем за лице и маска в едно мощно решение за грижа за кожата. Почиства и балансира кожата, премахва излишното масло и примеси, подобрява способността за задържане на влага на външния слой на епидермиса, нормализира метаболизма на кожата, осигурява освежаващо, охлаждащо усещане за дълготраен комфорт. Хидратира и увлажнява. Копринените протеини, богати на различни аминокиселини, помагат за увеличаване на факторите за задържане на влага във външния слой на епидермиса, възстановяват естествения баланс на влага на кожата и поддържат кожата ви хидратиране на оптимално ниво. Избелване. Церезинът в хидролизирания копринен протеин помага за инхибиране на активността на тирозиназата, намалява производството на меланин, поддържа кожата светла и мека. Ремонтира зоната около очите. Перфектно прилепва към кожата около очите. Стяга и укрепва деликатните зони около очите. Намалява тъмните кръгове и подпукналостта. Възстановява пленителния блясък на очите. Стяга и повдига. Хидролизираните копринени протеини проникват в дермата. Стимулират производството на колаген. Възстановяват увредената фиброзна тъкан и увеличават стегнатостта на кожата. Намалява бръчките. Малките молекули копринени пептиди насърчават производството на колаген в дермата и стимулират растежа на еластични влакна, намалявайки появата на фини бръчки. Фунда C деконструира кода на стареенето с биотехнология и кондензира сложните рутинни грижи за кожата в проста и ефективна стъпка. Фунда C е стягаща антибръчкова маска за лице. Ново определение за кожа, устойчива на стареене.